Виж какъв хубав завете. Малко по-насам. По-е така към стената малко да е. Тук викам да пускам. Да, още малко, още малко. Чак, газ, аз ще пусна газ, ето. Тук още не мога да стигна дъното, бе. Ще разбираме се. Тук ли е? Тук. Good morning, guys. Today we are at Billwater with my friend Stan, and we're gonna try to catch some trout. Let's see if we're gonna have a good day. It's quite windy, which is not very good, but we have no choice. We will have to try to catch some of the nice trouts that are in these waters. Will be difficult. Haydi. Костана, бе. Ооо. Awesome. Кеп. Свърши пауъра май. Haydi. Заострен за устата. Today I'm using EcoGear SX40F. Billwater can be quite difficult, so every time you have to change the place. Let's say if you don't get bite in 15 minutes, you better change the spot, because once you find where the trout is, probably the 4th, 5th cast you're gonna catch something. And once you catch 3-4 fish, most of the time it stops, so you have to change the spot as well. Същия, просто друг цвят. Никаква разлика няма. Много са им хубави куките на тия. Айде, стремер. Гледам ги, брат. Тя още не е разбрала какво става, сега ще почне дърпат.
кратко още. Штармир, държи. Чакай, тя мина отвъка. Да, сложи кепа и сега ще докарам. Абе, сложи кепа, брат. Ето, дай. Виж, ти хванаха веднага. Аз какво ти казах? Ето го при мен. Чакай, стоп. Дай нататък. Чакай, стабилно да я вземем да се забием някъде. Дай, още те. Не, дай. Дай, просто ще може да хвърляме покрай самата такова, разбираш? Покрай колите, разбираш? Дай. Защото трилата може да е там някъде, да може покрай самите пръчки, разбираш? Според мен е добре, а? Пускам. Чакай, стоп. Бавим се майката на децата на папа. Сега ще разберем добре. Много бързо ще си каже. Той вятъра ги издуха насам. То приятно, ама мисля, че като няма течение, няма да има риба. За приятното е много приятно, иначе. Риба. Пастърва. Ето е. Да. Тя си е фанал по ръка стая. Не бе, с устата бе. Всяка риба различно, брат. На дъното ли си? Това е брутална игра, човек. Гледай се. Ето. Ах, ти скока. Майко, че добре има човек от там. О, деца. Това голяма изненада, като ти скочи, ето как. Яу! Иска да бяга, не е хубаво да скача. Най-лесно се откачат във въздуха.
Красавец. Баси кефа май на този аванс, като го слушам, направо душата ми пее. Оха, дай. А така, скок. Няма ли скок? Няма. Много рязко се извърта и тогава се откачат много лесно. Да. Чай да не дигам още, че се откачи. Я сложи кепа да. Чакай. Готова. Ай, честито. Оп. Оп, ето е. Да. Да, снимай му на ми така. Чакай, че съм. Запали аванса, човек. Нищо. Чакай, заплети се в въжето. Не. Има. Да. Не въже, до другото въже. Късичко му се заплива в него. Давай това, бе. Ще видим къде. Яко тегли към дълбокото. Воблерчето. Значи може да се тука. Да, голяма е. Не, ще поставам, е голяма. Скача. Ръката му заволя. Я дръж ти това. Остави ти се. После ще ги снима на метачето. Така. Оп. Чакай. Бабо. Ето ми скъса и взе блесата направо. Тая ти я прати Коранчо. Мепс. Ето, готово. Значи
да ни бързам. Мухни, още не съм я хванал, като влезе в кепа тогава, не дей. Има, яко кълбе. Няма, нашето курби. Ние сме 45 сме. Обаче от другия край е кълбета, знаеш? Гледай на къде духа вятъра. Къде духа вятъра, там е рибата. Вятъра дай. Вятъра ти духа в гърба. Вятъра трак. Навсякъде. Навсякъде вече. Но там много голяма. Не е голяма, бе. Малка е. Ама прави много тарикатски движения да се измъкне. Отсреща от другия брат. Екогер. Ето, Сега ще ти кажа. аз направо възлах директно до който нямам флора. Не ми се занимаваш. Не, това е костур, мога да избухаш. Може аз съм хващал. Принципът на канала на това е много костурян. Ето защо ми е потъсен. Ловят костури, всичко ловят. Добре. Единственото, което не им харесвам, че доста по-бързо ги унищожават пастървите. Ето този замина. Както виждате, много хубава пастърва. Мисля, че си заслужава. Ай, ела бе. Идей. Удар ли?
Ау. Handmade by staff. Стройчица ли е това там? Стройчица ли викам? Не. Пострува е. Под лодката. О! Втора риба на силиконите на Петър Лаков. И втората ми пастърва на силикон. Откачи се. Няма нищо. Чудесно. Мисля, че ще си поръчам от неговите силикони. Да, тук е. Рядко е тук, но е тук. Зараз силикон ще бъде предърпаш, ако искаш това отгоре. Айде, да. Трета риба на силикона на Петър Лаков. Ооо! Awesome! Кой Данчо? Не бе, как ще върви отгоре? Това го пускаш колкото искаш, толкова по това. Знаеш как лети това? Ти го пробва? Да. Ооо! Трета риба! Силиконите на Петър Лаков ги размазват. О, ес! Ако знаех, че работя толкова добре, щях да фърлям от самото начало с тях. Направо... Става му е добра. Какво е?
Аре, това е скочи, тя ли беше? Заболяма ръката, бе. Стремир, ще откачиш? Почти. Сега ще дойде. Само да глътни въздух малко и... Ай, Стремир. Почти е готово. Айде, 5 метра. И бати! Сигурен съм, че Йордан Стаменов ще е много доволен, защото се фанах няколко пастърви с силикончето на Лаков, които той ми прати. Така че няма как да не го спомена и него. Ай, дай! Чак. Оборването, не, седеше като... Знаеш ко? Чай, то пък това нямаше да се печи от